Защото е тежък. Сега ще ми изкъпе, гледай сега ще го засили. Леко е! Джантата, разджанти теб. Джантата! Джантата! Край! Струши на крайника. Край! Дай! Стига. Не бе, разджантия май бе, тя ви се виде, че е разджанта. Защото е тук, гледай, удари е тук в това. Само и едно дърво е. А ти къде го намери това дърво? Я да ми резам. Човек му се напръвна от моста. Трябва тук бе. Абе, тя и отзад е така бе. Погледни отзад как. Колко какво ще правим?